The Energy Impacts of Blockchain. Нека да поразчитим криптовалутите, енергийния ефект от криптоблокчейните. Ще е на 20 януари. Яда. Пак волатилност очаквам, пак яда. Или нещо много лошо кажат и ще кажат край биткоина, драго забраняваме, защото много тока би. Или ще кажат това влияе добре на държавата, създава работни места и освен това, както виждаме от Елсалвадор, може да се купае от на 100% възобновяем източник, освен това може да помогне да стабилизира мрежата, тъй като копачките не е нужно да работят 24 часа денонощието. Ако им продажа достатъчно ефтин ток, те могат да купаят 5 часа, докато ти не го използваш този ток. Като ти кажеш, че потреба тока, те спират да купаят. Да, има такива сделки изключени и така нататък, и това буквално помага да се стабилизира мрежата и да се подхрани. Биткоин, копача, родиум, ще стане публично търговаща се компания с валюация от 1,7 милиарда долара. Институциите са гладни за биткоин, защото към момента все още има много институции, които не могат да купят директно биткоин, но това, което те могат да направят е да купят акции на публично търгуващи се компании, като тази поредната, поредния миньор, който става публик, Родиум. Това са много, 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 много добри новини. 1,7 милиарда долара валюация.